Сега, по тази тема, както и за горите, и за Банско, и концесията, ще говорим с Нона Караджова, бивш министър на екоминистерството, как беше, на опазване на околната среда и водите по ваше време. Сега, малко история. Вие заедно с бившия вече вътрешен министър Вучков бяхте едни от хората, които въведоха този закон, които работеха по него за ограничаването на безразборното изкупуване на скрап. Смело мога да кажа, че направихме една много голяма реформа в законодателството, която никак не беше лесна, защото отпора беше жесток, тъй като явно интереса в този бранш, търговията с метални отпадъци, явно е нещо сериозно. И ако беше честен и прозрачен, нищо няма да се рециклират отпадъци, само че, за съжаление, немалка част от тях са крадени. Няколко примера ще ви дам и групи страхотни, сериозни проблеми, които ни доведоха до там, за да предложим тая инициатива и която съм благодарна на политическата подкрепа на парламента, на по-предишния парламент, с мнозинството на ГЕРБ, че подкрепи този проектозакон. Какво ни накара да предприемем тези крайни мярки, ограничения на бизнес средата, доколкото въобще може да се нарекат ограничения? Първо, всички сме свидетели на огромните кражби, които се извършват на инфраструктурата. Това са кабели, телекомуникационни кабели, жп-линии, това са пътни съоръжения, това са мостове, цели се разрушиха, разглобиха, за да се предадат водопроводни шахти и така нататък. От една страна това са загуби за компаниите, които поддържат тая инфраструктура. От друга страна обаче това са загуби за всички нас, защото естествено, че в крайна сметка, за да се възстановят тия съоръжения, компаниите влагат пари и ги слагат на билетите на транспорта, на електроенергията, на водата и така нататък. Или най-малкото с тия спестени пари, които достигаха до размери над 50-60 милиона на година, можеха да се подобрят услугите. Второ, всички сме свидетели на и всички предавания, телевизионни, медии, вашата включително предаваха за ежедневните набези на хайки, крадци, които обират домовете на хората. И основната цел, разбира се, металите, които трябва да се предадат, няма село, вила... И за медните съдове и така нататък. Което всичко това е избегнато. Сега, въпрос, искам, моля ви, само да кажа още нещо. Дори не се оскверниха да посегнат на паметници на културата, паметника Левски в София, Владимир Димитров майстора, църковни камбани, гробищните паркове са опустошени. Това е скръпта на хората. И не искам да кажа и най-страшното, че няколко случаи има на загинали хора в следствие на тия кражби. Преди десетина години в Силистра загина човек, велосипедист, поради това, че е открадната шахтата и пропада и съответно загина на място. А само преди 2-3 години в Петричко село се случи същото с един млад човек. Преди 3 години също в река в София до Чепинци пропадна шофьор в резултат на откраднати перила на мост. Колата пропадна и той човек по чудо оцеля. Тоест, дори само 5 човешки живота да се спасат, съответно се заслужават тия мерки да бъдат въведени. Разбираме ви колко сте емоционална. Какво има сега? Реваншизъм на тези фирми, на тази купчина пари, която трябва да бъде усвоена. И този закон пречи. Значи, аз нарочно, тъй като вие казахте, че са загубени човешки животи, срещу тях има цинизма на печеленето на пари. Да. Разбира се, интересно е в това решение на КЗК, че се казва, че този закон противоречи на конкуренцията, обаче не се дават примери. Абсолютно сте прав. Много внимателно се запознах с становището на Комисията за защита на конкуренцията. Безспорно там са най-добрите антимонополни специалисти, но никъде в становището не видях на кой точно член от Закона за защита на конкуренцията противоречи Закона за управление на отпадъците. Освен това, становището на комисията има препоръчителен характер, т.е. той не е задължен. Добре, какъв е вашият, госпожо Караджова, какъв е вашият апел към колегите ви, които сега са в моят апел е, и съм убедена, че едва ли има човек, който да не се съгласи с аргументите, които изтъквам, да не се връщаме назад към нещо, което вече е постигнато, което е направено,
По-скоро не се довърши реформата в наказателния кодекс в частта, която трябва да синхронизира наказанията с новите промени в закона за отпадъците. Те са готови, работна група е работила от тях, специалисти от МВР, от Министерство на околната среда и да така нататък, да бъдат и те така са готови. Да ги приемат. Искам още нещо важно да кажа, дали има резултати от закона. Само за краткото време, този закон беше пред, да напомня, средата на 2012 година, има видими резултати и те са показани в становищата, които са качени на сайта на комисията. Три примера. По данни на МВР, през 2013 година, в сравнение с 2011 година, кражбите са намалели почти с 50%. По данни на Национална компания Железопътна инфраструктура, кражбите също са намалели почти с 2/3. Това са данните от БДЖ, да не цитирам още данни. Тоест, само за една година, при положение, че законът все още не е сработил толкова добре, при положение, че не са приети новите норми на наказателния кодекс, ние вече имаме резултати и вярвам, че разумът ще наделее. А не реваншизма, както може да се каже сега. Да. Мислех си, докато гледахме предишната информация за протестиращите дърводобивни фирми, те казват, големите от тях, ама ние не сме сивия сектор, защото не можем да продаваме така 500 кубика срещу една турба с пари. Защо горите не са в Министерството на екологията? Това е много... Защото тук въпросът е за лобизмът. Да. Ние сега ще стигнем и до Банско. Да. Ето как подлагат на натиск. Значи, като беше зима и никой... Абсолютно убедена съм. Внимателно следя и тая тема, тъй като обичам горите, природата и това за мен не е маловажно. Смятам, че тия стъпки, които се... обявиха от министъра на земеделието и горите, госпожа Танева, за борба срещу дървената мафия. Смятам, че ще дадат резултат. Значи, волята е има политическата. От нататък следва прилагането. И смятам, че по същия начин, по който тя имаше волята да излезе и да предложи незабавно тия мерки, почти веднага встъпването си в длъжност, вярвам, че ще има същата воля да накара контролните органи на места да си свършат работата. Сега, невъзможна задача. А защо горския сектор не е към Министерство на околната среда и водите, ми зададохте въпроса. Тая тема се обсъждаше много през 1997-1998 година. И в крайна сметка, след дълги дебати, се реши, че горският сектор е по-скоро стопански отрасъл. И Министерството на околната среда и водите по-скоро трябва да има контролна функция на ценните природни дадености, които са в горския сега, сектор. Сега, голям дебат, аз казах на зрителите, между Владимир Каролев, който е лобист за втория кабинков лифт на Банско и за... лобиста и по някакъв начин и за Първа инвестиционна банката, между него и Радан Кънев. Радан Кънев в този дебат в Твитър между двамата казва, че по никакъв начин не трябва да бъде правен подарък на концесионера. Каролев отговаря, че не, има някаква техническа грешка, вътрешни, външни граници на зоната и така нататък. Имаме съвсем малко време, но тъй като и вас ви цитираха, че и всъщност вие бяхте в основата на проверката, какъв е проблемът? С две изречения, защото ще говорим и за проблема за Банско. След искане на неправителствени организации, то дългогодишно, може 5 години, и преди това и към предишното правителство, аз реших, че това е най-правилната стъпка, да се направи проверка. И смятах, че въпросът е много лесен. Възложихме замерване, направихме замерване и се оказа, че една цифра, една от цифрите, която е записана в концесионния договор, 99, доколкото си спомням, хектара на съоръженията, по нашите измервания е повече с около 50-60 хектара. В полза на концесионера. Да, в полза на концесионера. Но какво се оказа в последствие? Нали, иначе ще бъде много лесно и много хубаво, нали, ако това беше така първото впечатление, което добих от резултатите от измерването. Веднага от страна на концесионера успориха това наше измерване с няколко довода. Един от тях беше, че ние измерваме неправилно.
тъй като сме измервали и шкарбите, т.е. откосите, които са около пистите. А пък те не трябва да влизат. А те не трябвало да влизат. Никъде обаче в концесионния договор не пише дали трябва да се мери само площа на самата ски писта или и шкарпите. Сега, отделно е, това, да не ви казвам колко нека да не неща намерихме. Госпожа Караджова много подробно, докато не беше започнала ефира, ми обясни. В крайна сметка трябва да бъде увеличена концесионната такса. Големият проблем е... сигурност. Големият проблем е, трябва ли да бъде уплътнена скизоната? Трябва ли да се влезе в спиралата, която ще даде хляб на всички тези недовършени строежи и на строителните интереси? Мисля, в Банско. Всеки... Защото това е въпросът, който не се задава. Да, това е друга тема. Едното е стария договор, дали се е спазил или не, и какъв е или не. Затова имаме междуведомствена група, защото се оказа, че не е толкова лесен за решаване. Той е дълъг, сложен и така и нататък договор. И тази междуведомствена група, който май ще излезе каже, в следващите дни. Отраз, без да са изследвани нещата и каже, че е необходима втора кабингова въжена линия отраз и това няма да навреди на природата, ще сбърка. Защо го казвам това нещо? За да се потвърди дали втората въжена линия няма да доведе до допълнителни щети на природата в Пирин, на ски зоната, трябва да се направи проект. Трябва да се направят изчисления. Защо? Защото може да се окаже, че тая втора въжена линия, дори и съвсем малко да окаже въздействие на природните дадености и да няма съществено влияние, което се твърди, може и да е така, може да доведе до това, че всъщност скиорите, които се качат на пистите, да станат три пъти повече, пистите ще станат малко и оттам нататък ще има нужда от нови писти. И от четвърти, и от пети кабинков лифт, а да не говорим какво е моето предложение за решение на въпроса. Така или иначе, ски зоната на Банско, която е обозначена като такава с контури в плана за управление на Националния парк Пирин, е изведена от обекта на световното наследство на ЮНЕСКО и съответно... Съвсем накратко трябва да завърши. Съвсем накратко, там би могло да се развива втора въжена линия, дори ако щете и писти, но да се правят на парче нещата и да се каже, дайте сега да направим една въжена линия, пък после да се натиска, дайте сега да направим едни писти, не. Поради тая причина има както европейски, така и съответстващи национални екологични оценки на такива проекти. Следва да се направи проект, който да оцени колко туристи тая въжена линия ще доведе и след като се направи тая оценка и ако се окаже, че са необходими и нови писти, да се каже, да, ние ще прокараме и тия писти. Целият този план да се подложи на екологична оценка, да се види къде са ценните местообитания и оттам нататък въпросът може да се реши. Но, моля ви последна дума. Но, за да може концесионера или общината да инициират подобен проект, т.е. само като идея и да се види и да се подложи на оценка има или няма въздействие, може ли, не отговаря ли на правилата, пречи ли на природата, трябва да се стартира такъв проект. Сегашното законодателство, по-скоро сегашният план на парка Пирин, не позволява иницииране на самото проектиране и няма какво да се подложи на екологична оценка. И този спор ще остане безкраен. И най-важното е, според мен, докато няма поне малко повишаване на доверието между неправителствените организации, които имат своите доводи във висока степен, от друга страна концесионера, няма да има няма разбирателство. Да се добре, нищо. Ще ви поканя специално по тази тема, защото е много важно това, което казвате. Нона Караджова, бивша министър на екологията.